Още само ги гледаш, им се радваш. В клетка? Да, в клетка, може. Не, това е кучето. Кучето? Викни. Хайде, залавите. Гълчета! Хайде да ударим една песен, али знаеш тази песен? Не? Не, али знаеш? Не, па танцувай. Да? Хайде да... Знаеш ли как пеше? Найден души Иванка, аз на тъна. А, кой е уши барията? Души. Не, тая. Коя? Тая друга мелодия. От друга мелодия? Да. Друга песен. Какво искаш? Да. Да пееш? Еми, айде пей. Играй първо. Йо-хо. Хо. Как да дадем от някой да посмирим? Я кажи ти, как? Игра, игра ли ти на леля ти на сватбата? Аз не бях там, още родена. А, е, на кого беш? На кака. Коя? Аз съм леля ми, още не бях родена, това беше те родена. Е, леле, само за пиене. Тета да свира на деда ти найден. А? Дай, дай, хо, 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 дей, хо, хо. Айде да ти ходим. Харесва ли ти?